добро утро на 7 февруари. Утрото днес е малко лошо. Първо да разкажа за вчерашния ден, 6 февруари. Бяхме целият ден в Рейне и ви разказвах какво се случваше, как се случваше. Поснимахме на доста места и като цяло това беше най-добрият ден за снимки, от който сме много доволни. Снощи спряхме на паркинг близо до Кваловика Бич, но обстановката тук е зимна с много силни ветрове, до 65-70 км в час пориви. Спряхме на един паркинг снощи, но поривите бяха толкова силни, че щеш да обърне кемпера и се принудихме да го сменим с друг паркинг. И на него поривите бяха много големи и се преместихме на трети, долу-горе поспахме няколко часа. И сега сме на едно място като паркинг. Предимно го посещават сърфисти и фотографи. Пак е плаж, как Sanden Beach се води. Намира се пак в Лофотенските острови. И тук ще изчакаме обяд, някъде по прогноза. Около 13 часа трябва да спре да вали. Ще се разходим, ще поснимаме малко тук. И после имаме по план да видим и останалите плажове. Ако можем да снимаме, да се разходим. И така ще вървим по план. Общо взето това е. Навън сега ще ви покажа как е точно по положението. Въпреки лошото време ще излеем малко да се разходим на този плаж. Да го разгледаме. Доста е мъгливо. Скак Sanden Beach и мъгла излезе доста голяма. Мислехме да излизаме и да снимаме с фотоапаратите, но май ще изчакаме пак. Сега отиваме към набелязаните си точки, които имаме предварително. Дано вълните не ни заливат много, защото морето е доста бурно. През нощта почти не можах да спа. Мъчих се да чакам сиянието. Гледах как отиват и идват и си отиват облаците, но сияние нямаше. В един край се появи нещо зеленичко, имаше хора тук, някакви китайци, и изпаднаха в транс. Не знам какво ще стане, ако случайно, защото зимата тук много, много трудно се получат сияния, когато има облаци. Когато е чисто небето, шансът е значително по-голям. Снощи шанса беше 43%, което е супер много. Днеска е много хубаво времето и гледаме да го използваме максимално бързо и качествено, защото много малко време имаме. Ето тук на преден план тия мъхчета тревички и на заден план морето, скалата и небето. Уникална композиция. Прибираме се вече към кемпера, за да се отправим на другия плаж. Времето за сега е добре. Нощта мина доста спокойно. Нямаше ги тия ветрове по 60 км в час. И
успяхме да си починим малко, но като искаме да си почуваме, да си стоим във Варна, обаче няма да има ето тия гледки. Този плаж е много лесно достъпен с автомобил дори. Спира се точно на него, на около 15-20 метра от водата. Има обозначено място, аз ви го показах преди, за къмпингуване. Снощи имаше доста хора, идваха, спираха, чакаха сиянето, но така и не дойде. И аз го чаках до към 12:01. И как е положението днес, като доволни ли сте? Супер! На още едно място, тук. Ще поснимаме и него. Ще пробваме да направим някоя снимка. Излезим малко. Времето е 7-8 градуса. Може да си позволим и да сме без яки, като доста е лято. Ето, това е мястото. Искам друго да ви кажа. Ето, виждате ли ети маркови ръкавици? Ето, където са окачени. Тия ръкавици са на някой, може би фотограф. Някой друг ги е закачил тук. И някой трети, четвърти, пети, шести, двайсти не ги е пипнал. Ето това е Норвегия. Честност и красота. Добро утро! Днес е 9 февруари и отиваме да снимаме на Otakleff Beach. Доста е красиво. Спахме ето тук. Входа е 250 крони или 50 лева. Доста е тихо. Бяхме само ние и още един кемпер до нас. И нощта пак беше с зверски вятър. Но за съжаление отново нямаше жадуваните от нас сияния. Но нищо, отиваме да снимаме каквото има. Времето малко захладня, излезе и вятър доста силен, режещ, и вълните станаха огромни. Ето зад мен са, но много красиво, много красиво, може да се снима, погледнете за каква красота става въпрос. I'm just sitting here. I got time. Вече сме на следващото място от нашата програма. Името е Haugland Beach. Намира се на много кратко разстояние, на километър-два от Otakleff Beach. И сега ще отидем да разгледаме и него. Предния път, 2018 година, лятото, бяхме тук. Ние случихме на условия. Сега има някакво динамично небе долу-горе. И ще се опитаме да го разгледаме първо. И после да направим някой кадър.
Най-хубавото нещо е, че не вали. Следващите дни го дават 3-4 дена да вали и времето се разваля. Заради това умуваме дали да не се преместим на другия остров, за където тръгнахме предния път, Сеня. И може би така ще направим.